Здравейте и добре дошли в подкаст с Теодор. Аз съм Теодор Тодоров, вашият водещ. И днес ще говорим за нещо, което вълнува всеки един ученик в България, а именно нашата образователна система. Ще разгледаме ключови теми, които засягат нас, учениците, и ще споделя с вас своята гледна точка. Нека да започваме. Нека започнем с това. Какво според мен е най-голямото предизвикателство в българската образователна система? Лично аз смятам, че най-голямото предизвикателство е остарелият подход към преподаването. Не говоря за всяка една учебна институция, а за някой, като аз лично съм имал възможността, за слава богу, да наблюдавам само две. Началното ми училище и новото ми училище, в което уча в момента. Но според мен учебните програми понякога изглеждат неактуални. Методите на обучение не отговарят на нуждите на новото поколение. Понеже според мен доста от учениците в момента се нуждаят от различен подход, което според мен помага супер много на това учениците да бъдат по-активни в часовете и наистина да учат, но да учат по такъв начин, че ученето да им помага сами да се научат, а не да учат по задължение. Как виждам ролята на учителите днес? Учителите всъщност са ключът към доброто образование, тъй като, както знаем, без тях най-вероятно нищо няма да се случва. Те наистина са ключът към доброто образование, но за да бъдат възможно най-ефективни, те трябва да се адаптират към технологиите и да предлагат по-креативни начини за обучение. И според мен тук емпатията също играе доста голяма роля, но ако един учител все пак притежава емпатия, но не знае по какъв начин да използва технологиите, чрез които да спечели интереса на учениците си, това няма да донесе достатъчно успех към образователната система. А именно точно към това се целят, според мен, към точно това се цели образованието да хване интереса на един ученик още от самото начало и по този начин да покаже, че училището може да бъде и приятно място за нас, учениците. Има ли нужда от промени в учебните планове? Абсолютно. Лично аз вярвам, че трябва да се акцентира повече върху практическите умения, като финансово планиране, управление на времето и доста важно също според мен е дигиталната грамотност. Понеже това са теми, които трябва да се говорят, но за жалост не се обсъждат толкова много в училище. Според мен на никого няма да му навреди да знае как пълноценно да планира времето си и също така не мисля, че ще бъде зле и все пак и ние, младото поколение, да знаем как да бъдем дигитално грамотни, понеже повярвайте ми, виждал съм какви ли не неграмотно написани и супер абсурдни неща в интернет. Какво мисля за системата за оценяването? Честно казано, сегашната система създава наистина доста и според мен ненужен стрес, без да отразява истинските способности на учениците. И точно заради това, според мен, трябва да се намери баланс между оценяването и мотивацията. Понеже ако един ученик бъде мотивиран да учи по начин за него, а не за всички по един и същ начин, този ученик ще има стимул да започне да учи пълноценно и наистина според мен по този начин резултатите няма да закъснеят и наистина ще бъдат на лице. Какво е мнението ми за дигитализацията в образованието? Това според мен е наистина доста важна стъпка, понеже ние израстваме с дигитални устройства в ръцете си, но като цяло дигитализацията е страхотна възможност, но за съжаление не всички училища имат необходимите ресурси. Като това е област, която определено трябва да се подобри, понеже в днешно време всички израстват с технологиите и не можем да го отречем, че те са неизменна част от ежедневието ни. Ето няколко примера, които го посочват. Например, сутрин си чакаме автобуса. И какво правим несъзнателно? Взимаме с телефона и започваме да скролваме съвсем безцелно в Инстаграм. Например, излизаме в 5-минутно междучасие и какво се наблюдава? 95% от учениците вземат телефоните си и започват да играят на видеоигри. Или, например, докато си пишем домашните и трябва да проверим нещо в интернет, какво правим? Ами, взимаме с телефона и без да осъзнаем започваме да правим абсолютно нещо, което няма нищо свързано с това, което сме щели да правим. А,
нали, това, което сме искали да правим в интернет. Тоест, идеята на тези примери не беше да покажа колко сме пристрастени към всички тези устройства, а да покажа, че те са неизменна част от нашия живот. И точно поради тази причина, тъй като ние сме израснали с дигиталните устройства, според мен е наистина няма да е по никакъв начин зле и по никакъв начин няма да ни навреди. Според мен на нас учениците да се вкара повече дигитализация в образованието, понеже това ще помогне на учениците да погледнат образованието през друга гледна точка. Това ще отвори, според мен поне, ще отвори някакси други неща в учениците, като например, ако сега, например, на някои ученици няма да им е интересно да направят, например, тестове, като стани богат, например, и вместо да вземат пари, те да вземат, например, точки, чрез които да се оценяват. Това е начин, по който хем да покажем, че системата за оценяването се покачва на по-различно и по-ново ниво, но и по начин да покажем, че по интересен начин могат да се провеждат тестове, а не да ти връчат листа и след 15-20 минути да ти го вземат, че ти кажат, ами нищо не си направил двойка. По този начин, според мен, ще се стимулират самите ученици да седнат и да учат. Понеже, наистина, според мен, това е голям проблем, именно нежеланието за учене. Или дори да има някакво желание, то учебната система в България не ти позволява да учиш пълноценно. И не, това не е оправдание. Да, наистина има хора, които сядат, учат, но според мен те го правят повече от задължение, отколкото от желание, че искат да научат наистина и че искат наистина да изкарат висока оценка. Да, те го искат, но го правят по задължение. Когато ти започнеш да правиш нещо с удоволствие, ти не усещаш този процес, през който ти наистина сядаш да учиш. И точно според мен този подход ще помогне супер много, а именно да се дигитализира образованието в България. Как ученето влияе на личностното развитие? Ами, по принцип, ученето не е само място за академично развитие, но и за социални умения. И това как се справяме с предизвикателствата там, в училище, формира наистина доста голяма част от нашите качества, понеже, например, ти си имал предизвикателство с това да влезеш по някакъв начин в някакъв сайт, например, и не си успял да влезеш, ти си търсил някакви възможни начини да го направиш. Или ти не си успял да решиш една задача, но си се опитал да стигнеш по някакъв начин да си го обясниш сам и по този начин ти сам да разбереш, сам да вникнеш в самата задача. И когато сам се справиш с дадено предизвикателство, това наистина формира качества, които ще ти бъдат по някаква форма, под някаква форма полезни за в бъдеще. Българската образователна система подготвя ли добре за бъдещето? Има още какво да се желае. Според мен системата не винаги насърчава иновации и предприемачество, а те са ключови за съвременния свят, понеже ако ти не знаеш как да работиш, например, с дигитални устройства, ти доста трудно би живял в днешно време. Не казвам, че не е възможно, но е доста трудно да живееш в днешно време без да знаеш как елементарно да използваш телефон, как без да използваш лаптоп ти можеш да функционираш. Да, наистина преди 100 години хората са функционирали добре, но в днешно време светът по някакъв начин, под една или друга форма налага това ти да можеш да работиш с тези устройства, понеже повечето неща се дигитализираха, което е колкото положително, толкова и отрицателно. Какво имам предвид с това? Ако искаш да си намериш работа, ами няма да започнеш да отваряш вестници, понеже кой вече чете вестници, по принцип. Ти ще търсиш работа из интернет, нали? Няма да тръгнеш да четеш вестници и някакви такива неща. Или ако ти търсиш работа, нали, твоите приятели би трябвало да си им споделил за това. Те също, ако намерят някаква работа, която би ти харесала и ти я предложат,
най-вероятно няма да са намерили от вестник. Именно точно това искам да кажа, че светът вече е твърде дигитализиран и без минимални умения за тези дигитални устройства, ти наистина не би успяла да функционираш пълноценно в България. И точно заради това българската образователна система може да се каже, че подготвя добре за бъдещето, но не е чак толкова добре създадена за след училищния живот. Това бяха моите мисли за българската образователна система. А какво мислите вие? Оставете своите коментари и идеи. Това беше всичко от мен. Ако ви е харесал този подкаст, можете да го покажете като оставите коментар и като харесате това видео. А за да не изпускате бъдещите подкасти и видеа, можете да се абонирате за канала ми. Благодарен съм, че бяхте с мен. Чао и до следващия епизод.